А сега нека да погледнем към космоса, но не с романтични очи, а с прагматични, да помислим за правото в смисъл на законодателство, което явно в следващите столетия ще определя ползването на огромното богатство в тъмното и тихо пространство високо над нас. Искате ли да пътувате в космоса с туристическа агенция, да си купите парцел на Луната или да станете акционер в мощна лаборатория, която ще синтезира кислород на Марс през 2090 година, например, и с това ще прави възможен живота на колониите от земляни, плъзнали по червената планета? За да е възможно всичко това, трябва законодателство. Дошло е време за Конституция на космоса. Истината е, че през космоса минава все по-голяма част от ежедневната ни дейност, като интернет, мобилни телефони, сателити и така нататък. И ако днеска това са 15% от дейността на човечеството, утре вероятно 50 или 80% от дейността на човечеството ще минават през космоса. Точно за това от сега трябва да регламентираме тази материя. Огледалната зала на Софийския университет се напълни до краен предел с студенти, които мечтаят да покорят космоса. Едни с фантазиите си, други с формулите си, а трети с предложения за точки и алинеи от космическата конституция. Те изслушаха внимателно корифеят в областта на пространството без атмосфера, австралийският професор Стивън Фрилън. Вярвам, че няма да пренесем проблемите на Земята в космоса. Дори съм сигурен, че ще бъдем достатъчно мъдри и ще се получим от грешките си. Така ще разпределим справедливо влиянието си в пространството извън нашата планета. Отношенията ни там дори ще бъдат показателни за сътрудничество, което ще пренесем и на Земята. Професор Фрилън е в България по покана на Рада Попова, студентка в Виенския университет. Идеите и за извънземно законодателство показват, че най-вече трябва да си земен човек, че да тръгнеш да решаваш проблемите на космоса. България, когато разработва един такъв космически закон, трябва да изхожда от своята индивидуална позиция, като една от първите 6 космически страни в света, да вземе предвид настоящото си състояние, а не само миналото си, да вземе предвид бъдещото развитие, което търси и което би искало да постигне, и чак тогава да започне да мисли за конкретни мерки, които да включи в това законодателство. Рада има един уникален приятел, който нищо чудно бъдещето да превърне в третия български космонавт. След около 2 седмици заминавам на център на НАСА, където съм първият българин селектиран изобщо за една от най-престижните им програми там. Това е обучение, се селектира само 80 човека от цял свят, които се срещат с водещите експерти във всички области на науката, плюс нови лауреати и политици на световно ниво. Горд съм, че представлявам България и че съм изобщо първият българин селектиран между 1600 човека там да бъда. Има ли шанс да полетиш в космос? Общото това е както всяко друго усилие, всяко добро усилие, всяка силна крачка напред, крачка в името на някаква по-голяма идея. Сега вече дали ще полета в космоса след 2 месеца, това няма да стане, уверявам ви. Тръгнали сме бодро към космоса, пишем законодателство за него, но не сме сигурни наше ли е пространството на вечния мрак и тишина. И дали точките и алинеите не са написани от някого, с когото предстои да се срещнем. Колко интригуващо!